става, хора? Днес ще правим двойно оцеляване. По-скоро то ще е тройно, но за сега двойно, защото един мой приятел се поряза и не може да играем. Ти не си се свързал с мен. Ти до тогава прави сервер. Не с моя Wi-Fi. Аз съм го направил, сега ще ви покажа как. С Android Apple. Чули? Искаш да кажеш с Android AP. И така. Може ли да спреш само водата, Слави? Аз ще пия. Това не е ли последната чаша такава? Последната. Аз съм пуснал и те чакам на спаун. Чувствам се, седно имам нещо лепкаво. Да. Чувствам се, седно имам нещо лепкаво. Да. Не, това е от памука. И бавно сложи и памука. Ау! Колко е гадно това си представям. Кое? Виж кой ми пред краката. Що? Колко е гадно е. Кое? Иван, аз чупа дървото, виж къде е спауна. На дърво. Кое е гадно? Тук ще се заселим. Кажи кое е гадно. Да. Ама кажи кое е гадно. Памука. Що? Защото на мен са ми го слугали. Да, гадно. Сега Иван влизам. Изобщо влизам вече. Зарежда ти играта. Така нямам. Нали, Дидо ако гледа клипа, да не засърди, че съм копирал името. Така, join да... Много да не паднеш, че... Я съм гледала. Къде бе? Не, това е кръвта. Изчи малко дърво, Иване. Ако паднах е тук, Робърто. Тук се спала. Да, ти си се спал много долу. Но там много. Къде си? Здрасти. Така, виж сега ние къде отиваме. Аре, отсреща, Иван. Иван... Сега ще кажа. Чакай. Иван 123 меникет. Как? Иван 123 меникет. Аре, сега слагам крафтинга тук, аз ще хода да... Чули? Иване, Той на български му пише името, нали? Да. Иване, слагам крафтинга тук и аз отивам към мините. Сега от мене ли беше? От мене. Ето крафтинга, ето ти малко дърво сега ще отдела. Седно ми е гипсирана ръката. Ето. Взе ли го? Ето само, седно, ето ми е гипсиран Его е тук, при крафтинга. Седно съм гипсиран. Виждаш ли го бе? Да, взе го. Аз ще взема Чекай да си направя кирка. моята като на компютър. И мене. Ето. Аз ще снимам 40 минути, ние може да продължим и още, нали? Нали бе? Да бе. Ние ще продължим, защото искаме да се развиеме. Заради той, къде си поряза ръката, той е Слави. Уважава, заради Иван да си го пребих. Ние го пребихме вече. Да, допри малко го пребихме. Заради той. Така, Иване, ето ти... Аз си порязах ръката заради един просто. Ето ти е това дърво, че го давам за тебе. Да почваш къщата, чули? Докато аз съм в мината да копая камък. Чули? Първо 39 дърво къща. Не, аз само това ще направя две брадви от камък, чули? Само че Робъртон, на новия телефон, нали значи ще трябва да си преинсталирам играта. Ще инсталираш, да, ще направим всичко. Роберто, просто ми дай камък. Ето ти. Чакай, ще Ето ти 6 камък за две брадви. Лека ще се опитам да си мъргам. Стига, Слави, тихо. Ти си я мърдари. Знам, че е гадно, ама какво да направя? На мен ли ми казваш? Седно имам някаква ръкавица, седно имам нещо. Кол! Аз си ги измивам вече. Не, бе! Ще се боли. Имаме кол, Иване. Намерих кол. И да идвам да си направя кирка и печка да направя. Я гледай каква кръв, Роберто! Гледай. Това лепкава кръв. Това е памука. Колкото им заболи, трябва да се измие кръвта. Нали знаеш? Да.
Ивана, имаш ли брадви? Две. Яра, отивай направо за дърво, какво ще кажеш? Отивай за дърво. Само отзад измих работа, пълно няма какви. Аз съм си направил меч и кирка. На кой? Това е мината ми, бе, падна вътре. Его е кова тука. Аз хора на слънце, вие играете. Нали искаш да гледаш, бе? Да искам, ама трябва да изсети. Ива, скелет, помогни. А, не, това е мина тук. Има просто мина. Ма ти нямаш и меч дори. Ама го изгаднам. Кирка, нали? Ти имаш брадви. Добре. Ето, меч кирка искаш ли? Сигурно, ако кажа това на мама и тя, че съм се прелязала на чаша в твоята къща, от твоята чаша няма да ми дадат да влизам в нас. Ма няма да кажеш, че си от моята къща. Кой, бе? Да стане. Дата ти кажи. Играя на телефоните в Робарко. Поднаваш. Да. Добре, ади, чао. Чао. Какво, бе? Трябва да ходиш някъде. Вижда ли съм взел меча, че без искам да ударих. Моля да се не ме убивай. Вече почти мога да си мърдам ръцете. Не съм ти дал кирката, бе. Чакай. Взел ли си меча? Взе кирката, ама меча не знам. Чуля някакво зомби. Взе ги и двете. А ти колко нещо имаш? Само това ли? Не, сега ще събирам кабелстрон. А само те неща ли имаш? Да, за какво съм я повече. Ай, сега Иван ще събира дърво да правим къща. Аз ще хода на лов за овце. Ние може да се телепортираме. Вече почти мога да си мърдам пръст. Чай да пусна читовете, да може да се телепортираме поне. Да. Ама ти трябва да си на английски. Повярвай ми, много е гадно. Като си поредиш това капа. Ти до мене Аз съм на по-скоро. български. Ма трябва името ти да е на английски, майче. На английски. На английски ли е? Ама на български Иван Меникет 123. Я направи го на английски. Не ти трябва да си го направиш, не аз. Добре, как се сме. Аз ще ти покажа настройки, профил и си сменяваш на английски. Ма напри си направо Иван 123. Вече дали... Аз питам баба сега какво да направя стара. Чули? Не можеш като си в сървъра, майче. Може. Отивам за малко към нас. Добре, ние ще. Какво трябва да правиш? Профил. Ето го профил. И не ти дава. Меникет. Да, не ми дава. Трябва да излезеш. Влизам. Опа. Аз търся айрон. Ма неуспешно. Имам 11 кол. И тук има пещера до мене. Първата нощ Иван е тук го правя за къща, нали знаеш? Добре. Защото първата нощ няма как да направим на всичко. Ти събираш материали 8 На минути. английски просто го напиша. Ама аз Меникет не го пиша, защото няма как да го напиша аз. Урбан 123. Да, и това е. На 123. Готово. Хора, аз ще снимам около 40 минути. И 2 клипа искаш ли? И се слави 3. Така. Иван 123, да. О, не съм името ни, айтемите ни ги няма. Как ще ги няма, бе? Не се базикаш ли се? Я да гледам. Ай, ти си на спам. Айде, нищо, ето. Ела, вземи този камък, който имам. Ето, разделям го. Хвърлих ти камък, взе ли го? Къде отида, бе? Ага, да, ето. Овце! Аз съм аз нападна, ако ми е.
Какво ще махнеш? Това много подърва. Не, аз го засадих доста. Това ли бе? Ма напред си и такова. Става, да събираш малко по-бързо ми дървото. Ако искаш ми дай на мен една, брат, ба. При две ми дай на мен една. Виждам още една овца. Ако намеря 3 за сега ще е много добре, нали? Ако искаш ми дай на мен една, братичка. Ето това. И да почваме дърветата. Пред тебе съм вместе. Ако искаш я фърляй. Ти направо ме фърлиш. Това. Що ми го даваш? Аз си имам, взема си го. Замисля. Какво ти дал? Кирка? Да. Това и това. И брадва. Добре, и аз ще имам с дърво. Меч аз имам, не. Ти нямаш. Имам. Що ме? Кой ме бие? Зомби! Помогни ми! Иване! Пребиха ме! Не те видим къде си. Спасих се. Клипари! Ти не можеш да играеш много ще бъхваш. Спаси ме, има скелет. Или той тебе бие. Това. Тина, моя приятел ли бе? Не можах да го ударя, ти го беше. Искаш да кажеш на Майнкрафт, не че много ще ми бъде. Да. Не, аз не искам на Майнкрафт, аз искам на топ. На Том. Внимавай! Иване, завличай го. Ента, виж. Аз и без това я нямам. Пак ли си е стрелба? Не, нали когато си преинсталира телефона и играта я няма. Мама, нали ми го преинсталира? Ти има, аз имам 18 дървоти. Но. 18. Ма с 20 нещо. Арна ме звука става ли? Да. Малко. Какво ще кажеш да слизаме отдолу в това? Какво ще кажеш, можеш ли да пуснеш читовете Аз съм ги пуснал. и да напишеш да е ден, ако не е така. Аз знам. Не напредвидно да е ден. Защото първо нищо не виждам. Ама ще ни читнат. Добра река. Първият чит в сървъра. Поне трябва да читаме, защото без да се спава на гейма от такива неща, По-добре читове. да е ден и такива неща. Ето готово. Защото аз първо не мога да Ето аз съм ти служил и торчове, ако стане нощ. Трето ниво. Минах трето ниво. Браво, Виж на коя игра. готово, знам. Ние ще имаме 4 стака след малко обработено. Защото аз имам... А моя е най-голям, нали знам? Моя е най-голям. Искам да убия една зомби, дето е във водата. Убий го да ни даде рутен флеш, защото аз нямам какво да ям. Така се пробваш, да? Да, ма няма да ми вземе много пауър. Ако не тичам. Задара. Куче си го питам, бе. Ела, бе, помяр. Не пусна нищо за моя майка. Куче ли беше това? Опа, пая, който не ме видя. Дай сега си помогна с това пая. Верно, имаше ли куче, бе, некъде? Има куче. Къде е? Навсякъде. Ама при мен няма тук. Кучето се трябваше. Аз го видях, ама го изгубих. What the fuck, къв съм. Тръгнах с него, ама това майче е била кокошка. Клипър.
Аз си опека малко храна, че съм... Че имам Огромно. билите. Виж, това е Франкенщайн. Не знам. Дори ми помогна. Набра ми. Да. Защо не казваш, бе, аз имам дърт. Не. Аз трябва да си опека едно пиле там и малко храна за да ти дам. Ти преводът много. Важно само да не ме удреш. Да, извинявай. Няма нищо. Чувам те. На кой? Кокошка, това е било кокошка. Аз го убих вече, да. И сами се пече яденето, знай си. Сега ще умрам след малко. Аз си приготвям кокала за всеки случай, ако видя някакво куче. Да си го опитаме. Значи, Иван, едно изпечено. Пред печката от другата страна. Да, това. И другото как ще си го разделиме? Аз имам. Добре, да се наяждам. Готово, аз сега си изпитам моите. Изпечи си. Аз спи, бе. А искаше да има и различни дърва в къщата, не само спрус. Сега ще не ходя да набера и други. Но ще ми дадеш брадвата, ако искаш аз да ги събирам. Да, това е много готино. Нека ти изпечеш едно изпира. Аз си пекам две. Иване, били мърна малко. Искаш ли ти дам дърва, това да ми дадеш брадва? Ама ти трябва да събираш чакто, аз виж колко ми. Добре, ти събери храна, аз с дърво. Чули? То от нас. Да. Заради отдела ли? Имам 4 стака и 40 дърво. Спрус. Нали рутера прави интернета по-силен? Да, разбира се. То от рутера идва интернета, само ти кажа. Но верно. Тогава ще питаш. Само може да изпробвам дали ще телепортира при мене. Чакай само... Само да... Като напиша майче, и Айско, кай ми кажи. Като напиша майче наклонна черта ТП Иван 123 ди до долна Д, ще ме телепортира при тебе. Да пробвам ли? Чакай само да се бъде. ТП, ама ще пробвам към тебе. Иван 123. Може ли пусна музика? Не. Ти. До. Долна. Д. Въшка. Това зеленото какво? Това е лична въшка. Не става тази команда, бе. Как? О, чакай бе. Аз знам как мога да си направим да не ни изчезват айтемите. Слави, знаеш ли личните въшки са по-опасни от човешките въшки? Защото те може да ти изядат, да ти източат цялата кръв на тялото. Само за една нощ. Само за да? Да, ако имаш на главата лични въшки и не ги махнеш до 12 часа, може да ти... Аз изгубих Да Ивана. нямаш кръв вече. Да, така че внимавай. Това е много опасно. Нали, това личните въшки са по-опасни от обикновените. Много опасно. Ако се нараниш някъде, а може да ти източи цялата кръв пак. И ето тук, ако се удариш. Да. И тук, вие учили ли се от това? В трети клас? Да. И ние? Тук, ако тук си срежи гръбта и ще изтече цялата кръв. Цялата. Да, от тялото, от ръцете, от всякъде идва. Да, от всякъде. А вътрешния, ако Аз имах на главата кръв. вътрешният? Вътрешния, ако ти спука, например... Как аз спанах в басейна? Имах вътрешен кръвоизлив.
Кога е тази цена ми е точно там. Да. А това е по-добре да внимаваме с Аз ще стегна с Себастиан. Стигни си, че е тъпо. Айта! За... Това аз нямам пръчки, ама виж колко много дърво имам. Аз два след 7 минути. За Анджела. Виж. Що? Ако не обязвам... Офаши. Не ще ми взимам в това. Да, може ли да ми дадеш още някаква брат, защото аз нямам пръчки. А не ми се обработва това дърво, което съм го събрал. При печките. Скучно ми е, защото... Гледай ме. Да знам. Ето те, бе. Не мога да правя много неща с едната ръка. Ме то ще мине, после ще играем, бе. Исраел! Тихо, бе. Браво. А ти нямаш ли? Ома ти си направил 3 ли, бе? Какво е това? Виж ми на врата. И после нали пак ще дойдеш? Това беше ми на врата. А на мен лесната въшка ми беше начлонника. Да, ама лесните въшки нали знаят, че не ходят хора? Ходят. Точно Ако така. отиде в тревата, и те се... Баща ти си дойде. Те ходят по тревата. Ако отиде в много трева и те се качат върху краката, отиват нагоре. И ти ги усещаш. Стигат до гърдите, ма те са много малки и не можеш да ги усетиш. И трябва някой човек, ако ти каже, че имаш лисни въшки, трябва да се провериш цялото тяло. От краката стигат нагоре до главата. Добре, човешките въшки какво могат да се направят? Нищо, само най-много да сърби На главата. главата и много те сърби. Да. Слави, ти яде ли? Ти обядва. По-гадно е да ти махнат. Да ти стече кръвта. Тръгваш ли? Кръвта, Да ти отколкото. сърби. Да. Излизаш ли от сървъра или още не? Не, те ще не помогнат. Добре, тогава се прибереш. Аз за сега искаш да направим един чест само за дърво. Къде събираме само дървото. Добре. Аз изгубих. Не се Аз бе. ще направя чест. Аз изгубих. Не съм виждам се. Аз ще направя чест. Тъма не му за чест. Тък му. А това е тази баблешка, къде е завърнали? Не беше ли на врата? Не махай се, бе. Май я убих. Аз се убих. Ето ти дърво вече слушай. Ма не ми трябва да работим, ние събираме за къща просто. Дърво. Аз изгубих наистина. Да, виждам. Виждам по торчовете. Трябва да направим една кула, Иване. Поразна дърво. Аз го направих така. А защото как ги слагаш, бе? Събирай на едно место без камък. Бърта, ако аз реша между Alcatel и Samsung, бих решил по-добър телефон е Samsung. Ми да, много Ще е ясно. така. Прав е. И LG-то. Също не е LG, да, много добър телефон. Виж колко дърва съм събрал. Какво е? Ма не е обработено. Да. Ма не слагай обработено, бе. Не е обработено. Не бе, само такова. Не е обработено. Не е обработено, аз съм го подредил е така. Само така. Да. За къщата ли? Да, бе, ние за това събираме, бе, не за друго. Добър приятел, Рубер. Ей, това къщата ли ще ми бъде? Ми за сега, да. Ама ние Факелите изгасват ли? Не. Или те винаги си светят? Колко дърва събрах? Къде е това? Е това ли? Да, всичко. 64 плюс 10 Значи, гаса. значи 64. 74. 64. Слушай сега, 64 е 4 стака по 4. 64 по 4 е 4. 4 стака по 64. И още 10, 40. Тръгваш ли? Чакай малко. 4 стак по 64. Не, 64 дърво необработено са 4 стака. Да. И още 10 стават 4 стака и 40. А колко дърво ти е, ако имаш 4 стака дърво? Колко ти е дървото? 8 стака ще имаш. И гледай ги въшки се като ръкомана, бе. Добри малко имах една на крака, докато говорех по телефона. Трябва да се прибера. Тук явно има въшки. Да. Ма ние не сме в трева. Да, не сме. От дървото, От дървото, те навсякъде. Убихаме, Иване, убихаме.
Край, умрех. Тук има специални въпроси, навсякъде. А те не летят, нали? Само скачат. Те скачат. Значи, като бях по-малък, видях едно на дървото и прас на главата. Да. Затова, когато си на дърво и на теб има много храсти и се завираш в тях, защото ще има 100%. Да пише ли още един път командата таймсет или? Аз трябва да се прибирам. Добре, нещо. Лесна въшка на В някаква 4:30 ще изляза пак. Що? Ще тогава ме пускат. Вау. 2:27. Може да излезна в 4 часа, не знам. Ще ми се обадя. Сега съм жаден. Не ходи пи. Ай, гледай как падат по мене, бе. Тъбите въшки. Да си дам побият. И добре, това ще е първия клип. Надявам се да ви е харесал. Казваш? Това ще е този клип. Надявам се да ви е харесал. Така, абонирайте се, оценете и чао.